Подкастът Винаги здрави се излъчва със съдействието на Бета Клиник. Вашето здраве е наша мисия. Здравейте, аз съм Росица Ангелова. Вие сте с подкаста Винаги здрави. Аптеката е мястото, където грижата за здравето започва с точните лекарства и доверения фармацевт. Моят специален гост е магистър-фармацевт Димитър Маринов, председател на Българския фармацевтичен съюз. Ще говорим за невидимите проблеми в аптечната система и защо промяната трябва да започне тук и сега. Здравейте! Здравейте! Какво стои зад хроничния недостиг на определени лекарства в аптечната система? Когато говорим за достъп до лекарства, първо трябва да уточним какво е достъп. Това, което ние смятаме, че е достъп, за да се каже, че едно лекарство е достъпно за българска пациент, то трябва да отговаря на минимум 4 условия. Първото е лекарственият продукт да е регистриран в страната. Тоест да го има наличен, въобще да е регистриран, да има право, разрешение да бъде предписван и отпускан от аптеките. Второто условие, това е лекарственият продукт, след като бъде регистриран, той да бъде наличен в аптечната мрежа и в складовете, в търговците на едро. Защото, ако отворите списъка с регистрираните лекарствени продукти, ще видите доста такива, които са регистрирани, но никога не са били налични на нашия пазар. Третото нещо е лекарственият продукт да получи цена. Тази цена трябва или да бъде достатъчно ниска, така че българският пациент да може да го потребява, или продукта да влезе в позитивния лекарствен списък и той да бъде достатъчно добре реимбурсиран от здравната каса, така че когато се наложи, пациента да има достъп до него. Защото дори един лекарствен продукт да бъде регистриран в страната, да бъде наличен по складовете, ако той не се реимбурсира от касата или ако е достатъчно скъп, пациента също няма достъп до този лекарствен продукт. И четвъртото условие е лекарственият продукт да бъде отпуснат в аптека от квалифициран медицински специалист, какъвто е магистър-фармацевта. Това са 4 необходими условия, за да кажем, че пациента в България има достъп до лекарствени продукти. Едно от тия условия да не е изпълнено, пациента няма достъп. Ако разгледаме отделно малките аптеки и големите аптеки, как стои достъп до едните и до другите? Не бих казал, че има някакво значение дали аптеката е малка или голяма, нито къде се намира. Проблемите са едни и същи. В действителност има аптеки, които са обикновено част от верижна структура, т.е. те са множество аптеки и имат някаква свързаност с търговец на едро, че дори и с производител. Тоест, в България това нещо, което по закон е забранено. Не може едно юридическо лице, т.е. една фирма да бъде и производител, и търговец на едро, и да има собствени аптеки. Но в закона има една дупка, която съвсем други са причините да е оставена. Тоест има възможност вие, примерно, да имате и производство, т.е. фирма, която е производител, да имате втора фирма, която е дистрибутор на лекарства и да имате N на брой фирми с по 4 аптеки и да изградите една огромна структура. Съответно, с зависимости помежду им. Те са свързани през собственика на тази верижна структура и вертикална структура също така. Така че не бих казал, проблемите, които ги имат и аптеките в малките населени места и в големите населени места, на практика са едни и същи. Някои аптеки в страната нямат толкова проблеми, което не е честно. Има ли данни за паралелен износ? Първо, паралелният износ и внос е нещо, което е нормално понятие. Защото ние в България, когато нямаме някакви лекарства, има паралелни вносители. Само че те за да ги внасят от определени държави, така че както има внос, така има и износ. Това са нормални понятия. Така че има. Той не е незаконен, не е нещо лошо. Въпросът е държавата така да направи системата на лекарствоснабдяването, че първо да се осигурят нужните количества за задоволяване на търсенето на българския пациент и тогава каквото остане и е излишно или е в повече, разбира се, да може да се изнася. Ние сме, в крайна сметка, в Европейския съюз сме едно пространство, което е с свободно движение на хора, стоки, капитали и така нататък, така че това нещо е абсолютно нормално и редно. А какво трябва да направи държавата, за да се избегне недостига на лекарства? Те са редица мерки по тези изисквания, които казах в началото за достъп. Тоест, първо трябва да имаме условия и стимули
за компаниите, които притежават разрешение за употреба за дадени лекарствени продукти, да ги регистрират в страната. Значи ние сме сравнително малък пазар, не особено платежоспособен, говоря за Европа. И всяка една компания, понеже както ние си сравняваме цените с европейските държави, нали, хората трябва да знаят, че в България цените на лекарствата се определят от национален орган. Това е Националният съвет по цени и реимбурсация на лекарствените продукти. И няма как лекарствен продукт да бъде регистриран в страната с цена по-висока от най-ниската на едни референтни държави в Европа, с които ние се сравняваме. И понеже пък другите държави също се сравняват с нас, за някои компании е по-изгодно, вместо да регистрират в България, където сме сравнително малък пазар, около 6 милиона, под 7 със сигурност население, не особено платежоспособно, т.е. ако те намалят цената в България, оставете загубите, които ще претърпят или по-ниската полза в печалба, която ще имат в България, но те ще загубят много по-големи приходи от големи западни пазари, защото те също гледат нашите цени и ще трябва да свалят цената и там. Така че има подходи, при които да се позволи определена политика за определени групи лекарства, които са жизненно важни и така нататък, така че те да бъдат стимулирани, да бъдат налични на българския пазар, защото и лекарите ще ви кажат, че има лекарства, без които в днешно време не можем. И тези са проблемните лекарства. По отношение на другите неща, цените казахме, нали, в момента този подход, който е за регистрация на цена в България, не трябва да, т.е. цената в България трябва да бъде със сигурност не по-висока от най-ниската в тези референтни държави. Това определено води до това, че някои компании се изтеглят от нашия пазар. Други пък нямат особено голямо желание да влизат на нашия пазар, така че това определено е някакъв проблем. Има решение и за това. Имаше подходи и преди предложения да не е най-ниската цена, да е средноаритметичната или средната от трите най-ниски и така нататък. Така че хубаво е да искаме българския пациент или нашия обществен фонд да плаща най-малко за лекарства, но в крайна сметка по-важно е пък да ги има тия лекарства в страната. Нали? Защото също трябва да се прави такава преценка. По отношение на достъпа на аптеките до лекарства, защото трябва да е важно да се разбере и да е ясно, че когато една аптека няма достъп до лекарствени продукти, това означава, че всички пациенти на тая аптека нямат достъп до този лекарствен продукт. И сега си представете, ако пък тая аптека е единствена в някое населено място или в дадена община, това означава, че цялото население на тази община на практика няма достъп до този лекарствен продукт и се принуждава да пътува до областния град, до други аптеки и така нататък. За съжаление, понякога и в чужбина. Така че това е проблем, който си е чисто наш български и може да бъде решен. Всяка една аптека да има равноправен достъп до лекарствени продукти, които са налични в страната. Останалото е ангажимент на държавата да създаде условия, така че фирмите да имат желание да внесат лекарствените продукти, но веднъж внесени в страната, те попадат в търговците на едро. Аптеката в България, единственото място за снабдяване по легален начин то няма друг всъщност, е от търговец на едро. Попаднали веднъж лекарствените продукти в търговеца на едро, обаче там някакси нещата се късат. Тези лекарствени продукти стигат до едни аптеки, до други не стигат. Тоест, колкото и да ги желаят тия аптеки и да имат поръчки пациентите да ги търсят, те просто им се отказват. Не искам да говоря обобщаващо. Действително си има търговци на едро, които отговарят на всички изисквания, спазват, те желаят и доставят и така нататък, но те не могат да покрият цялата страна понякога. И има други търговци, които пък злоупотребяват с тази възможност. Имайте предвид, че ние сме страната, в която имаме около 3000 аптеки открити и още около 200 болнични аптеки, но говорим за откритите аптеки. 3000 аптеки и около почти 300 търговеца на едро. Тоест на 10 аптеки се пада един търговец. Нали, това е така съотношение, което е меко казано впечатляващо. Но голяма част от тия търговци на едро на практика извършват вероятно спорадична дейност, т.е. поне аз не познавам, има търговци, които въобще никой не ги знае на пазара. Т.е. те се занимават с някаква много странна дейност. Супер неизвестни са, явно минават някакви количества, може би извършват някаква дейност, но никой не знае какво се случва там. Тоест, би трябвало да знае Агенцията по лекарствата, защото тя има достъп до всички данни. Димитър Маринов, председател на Българския фармацевтичен съюз, гост на Винаги здрави.
Очаквайте продължение на разговора. Подкастът Винаги здрави се излъчи със съдействието на Бета Клиник. Вашето здраве е наша мисия.